Пак момиче. Какво има под дивана? Няма, ставай. Не може да ти се извади, той е много навътре под дивана, как да го извада? Няма с какво да ти го извада. Да, какво има там? Кажи какво има там. От строителя ли ти има елементчета там? Не можеш да го извадиш. Купа, що да ги бъде ли